Осмелете се да знаете. Диагносис. Всяко съкращение на сърдечния мускул се предизвиква от електрични импулси, зародени в неговата възбудно-проводна система. Един начин да разберем дали сърцето функционира правилно е да регистрираме електричната активност на клетките, която достига до повърхността на тялото чрез поставяне на електроди на ръцете, краката и гърдите на пациента. Всеки електрод участва или самостоятелно, или в комбинация с друг в изграждането на общо 12 отвеждания при стандартното 12-канално ЕКГ. Всяко отвеждане ще ни даде различен образ на електрическата активност на сърцето, тъй като електродите му са позиционирани различно от тези на останалите отвеждания. Тоест, всяко отвеждане е като камера, поставена на различно място около сърцето. Това ни позволява в кавички да видим зараждането и протичането на импулса от по-различен ъгъл. Следователно да локализираме проблема и да установим неговия характер с точност, ако такъв изобщо има. Ако не сте, гледайте и другите видеа от поредицата за ЕКГ, за да разберете по-добре това, за което ще говорим сега. Както споменах вече, най-често използваните отвеждания при стандартното ЕКГ са 12 на брой. 3 периферни двуполюсни отвеждания, 3 периферни усилени еднополюсни отвеждания и 6 гръдни, още наречени прекордиални еднополюсни отвеждания. Един от основните етапи в разчитането на електрокардиограмата е определянето на електрическата ос на сърцето. Но какво представлява тя всъщност? Във всеки един момент от сърдечния цикъл съществува един сумарен вектор на електрическа активност. Този вектор непрекъснато мени своята големина и посока, но средната му посока, т.е. посоката на придвижване на възбуждането, се нарича електрическа ос на сърцето. Обикновено се има предвид провеждането на електрическата активност през камерите и затова се използва и терминът електрическа ос на камерното възбуждане. Определя се посоката на QRS комплекса в електрокардиограмата, тъй като то е израз точно на това. Начинът, по който електрическата активност на сърцето се разпространява през целия сърдечен цикъл, вече беше разгледана в няколко видеа, но нека повторим накратко. Всичко започва от синусовия възел. Той дава началото на електрически импулс, който се разпространява вдясно, последствие вляво предсърдие и води до тяхната деполяризация. Импулсът в последствие се провежда през атриовентрикуларния възел и снопа на Хис, в междукамерната преграда, след това по двете бедра, ляво и дясно и накрая влакната на Пуркиние. Влакната на Пуркиние се намират точно под ендокарда, който представлява най-вътрешния слой на сърцето. Отвъд него стои миокарда, съдържащ кардиомиоцитите, а отвъд него външния слой – епикарда. Влакната на Пуркиние инициират вълна на деполяризация, която се разпространява отвътре навън, т.е. от ендокард към епикард. Колкото повече мускулни влакна, толкова повече електрическа активност. Следователно, основната посока на разпространение на това възбуждане се определя от лявата камера, която е по-масивна. За целите на практиката е достатъчно електрическата ос да бъде определена в една равнина. За да постигнем това, използваме фронталната равнина, тази, която преминава през двете ни рамене, използвайки електродите от крайниците и отвежданията, за които вече сме говорили. Преди да продължа обаче с основните методи за определяне на електрическата ос на сърцето, нека отговорим на въпроса. Защо ни е необходимо изобщо да определяме тази ос? Електрическата ос е и скрининг тест за търсене на болест. Ако оста е нормална, сърцето може да е здраво. Може и да не е, тъй като не всички болести променят електрическата ос. Ако обаче оста е патологична, със сигурност е налице патология и разчитането на електрокардиограмата трябва да завърши с поставянето на диагноза, която обяснява това отклонение на оста. Първи метод. Метод на квадрантите. Електрическата ос е вектор. Всеки вектор се състои от минимум два компонента, перпендикулярни помежду си. Следователно за този метод са ни нужни две отвеждания, перпендикулярни помежду си. Това са първо отвеждане и АВФ. Първото отвеждане отчита електрическата активност, преминаваща от дясно на ляво. Всеки импулс, придвижващ се към положителния електрод на лявата ръка, ще довежда до положително отклонение.
АВФ от друга страна отчита положително всяка електрическа активност, движите се отгоре надолу към положителния електрод на левия крак. Спрямо описанието от преди малко, средния вектор на камерно възбуждане сочи надолу и наляво, към долния ляв квадрант, от 0 градуса до плюс 90. Това е нормална електрическа ос на сърцето. Реално нормалната електрическа ос започва още от минус 30, но това ще можем да уточним с друг метод. Даден КРС комплекс се счита за положителен, ако преобладаващата част от площта му е над изоелектричната линия. За отрицателен, ако преобладаващата част от площта му е под изоелектричната линия. И за еквифазен или изоелектричен, ако площта над и тази под изоелектричната линия са приблизително еднакви. В случая с долен ляв квадрант и в първо отвеждане и в АВФ, КРС комплексите ще бъдат положителни. Отсветяваме мислено частта от кръга, която отговаря на положителния комплекс в първо отвеждане и частта от кръга в АВФ. Сега, квадрантът застъпен и в двете отвеждания отговаря на електрическата ос в конкретния случай. Когато в първо отвеждане видим положителни комплекси, а във второ отрицателни, оста се измества наляво към горен ляв квадрант. Това е квадрантът на физиологична или патологична лява ос, между 0 градуса и минус 90. Физиологично отклонение наляво до минус 30 градуса е възможно при затлъстяване и други причини, водещи до повдигане на диафрагмата и изместване на сърцето. При девиация отвъд минус 30 до минус 90 градуса се среща при хипертрофия на лява камера или увреждане на дясната камера и следователно намаляване на броя кардиомиоцити, способни да провеждат импулс от нея. Когато в първо отвеждане видим отрицателни комплекси, а в АВФ положителни, тогава говорим за обратната ситуация. Има изместване на електрическата ос надясно, между плюс 90 и плюс 180 градуса. Съвсем нормално е известно отклонение надясно при деца. Когато говорим за патологична причина обаче, може да се касае за хипертрофия на дясна камера или увреждане на лява камера. Последният вариант е отрицателни комплекси в двете отвеждания. Тогава оста е хиперинвертирана, т.е. точно обратно на нормата, между плюс 180 и минус 90 градуса. Причина за това може да бъде ектопичен източник на импулси в камерите, при което провеждането на електрическо възбуждане не се случва по редовния път. Втори метод. Трите отвеждания. За да разберем с по-голяма точност каква е оста, нека добавим още едно отвеждане. В случая това е второ отвеждане. При него положителният електрод отново е на ляв крак, подобно на АВФ. Но учителната на електрическа активност е потъгъл, тъй като негативният електрод се намира на дясна ръка. Тази разлика ни помага да отграничим физиологично лявото отклонение от патологичното ляво отклонение. Ако КРС комплексите са положителни в първо отвеждане, във второ отвеждане и в АВФ, следователно оста е нормална, между 0 и плюс 90 градуса. Ако комплексите са положителни в първо и отрицателни в АВФ, поглеждаме към второ. При положително второ или еквифазно, т.е. еднаква площ на комплексите, на комплекса над и под изоелектричната линия, следователно остава между минус 30 и 0 градуса. Ако обаче има негативни комплекси във второ отвеждане, оста е патологично лява. За допълнителна информация по темата, използвайте източниците под описанието на видеото. Осмелете се да знаете. Диагносис.